Здравейте и добре дошли в новото ми видео. Днес ще украся, ще се подготвя за есента. Вече започна да се усеща малко повече, защото става по-мрачно и по-студено, така че определено е време, даже може да кажеш, че закъснях с украсяването тази година. По принцип, аз обичам абсолютно всички сезони заради нещо. Всеки си има свой чар. Не мога да кажа, че есента ми най-любимия сезон, но наистина много я харесвам. Надявам се да ви е интересно и приятно гледане. Това е част от есенната декорация, с която ще я украся в къщи, както в стаята ми, и сега ще ви покажа всяко една от тях откъде е. Ще започнем с тази възглавничка, която си взех от Shein. Имам рил в Instagram, където ви показвам цялата поръчка от Shein. Ще ви оставя линк в описанието, където можете да го гледате. Продължаваме след тези две тикви, които са от Kik. След това с тази къпка за възглавничка. Всъщност аз имам две такива кълвки. Те са от Jumbo. Още не съм сложила на възглавничка, но ще го направя след малко. Това е свещ. Да, свещ. Под формата на листо. Тя е от Kik. И си я взех заедно с тази циква и този старалеж миналата година. С тази ябълка и тази гъба плюс тази дървена поставка, също са от Kik. Взех си ги заедно с една друга свещ, синя, която смятам да използвам заедно в комплект с тези двете. А сега нека започнем да украсяваме. Вече украсих, сега е време да си направя лист с есенни занимания. Ето тази тетрадка. Листът за занимания вече е готов. Ето го. Някои от заниманията съм ги направила. Тези, които са завършени вече, ще си отсветя отпред ябълката, която е. Те са ето така с ябълки, за да е по-есенен вайба. Това беше новото ми видео. Надявам се да ви е харесало. Вече започвам с есенните видеа. Всичко е направено, украсено. И ще се видим в следващото видео.